Стамен Белчев е до мен. Да, Любо, част от феновете на Локомотив Пловдив поискаха да направят разбор заедно с треньора на ЦСКА. Той обаче, разбира се, първо се спира пред нашата камера. След много усилия в тази среща все пак стигнахте до равенство. Можехте ли да вземете и трите точки? Да, вкарахме гол, но за съжаление за пореден път не можахме да си вкараме положенията, които създадахме. Мисля, че през по-голяма част от матча стояхме по-добре от отбора на Локомотив и тотално ги надиграхме. Така че може да съжаляваме за това, че днеска загубихме две точки. Бяхте ли изненадани от начина, по който излезе Локомотив? В различна формация, с трима защитници, със сигурност по-трудно за преодоляване е този тип на игра на съперника. Имахме информация, че може да излезат по този начин. Ние имахме варианти и през седмицата отреагирахме тия ситуации, ако играят с трима защитника. За съжаление, бракът технически, който имаме през първото по време и това, че още по-добре можехме да работим по фланговете и попречи да имаме още повече положение предвидата на противника. Лично на мен ми се струва, че чисто като имена имате възможност да варирате със състава, достатъчно избор на резервната скамейка, но в доста от двобоите играчите, които се появяват на смяна, не се представят достатъчно добре. Такъв ли беше и този двобой? Това ли бе причина да не успеете в последните минути да натиснете малко повече и да спечелите? Не, аз мисля, че Меркадо се включи добре по левия фланг. Имаше след него отключение от стоята. Имаше 2-3 центриране при отата на противника. Арсенио също имаше не чак толкова добро включване, но като цяло съм доволен и от двамата. Да, Малинов влезе накрая. Него не искам да няма какво да коментирам. Вижте, всички правим смени с идеята да променим нещо. Днеска при нас мисля, че с смените раздвижихме малко левия фланг специално и в средата на терена, където видях, че до смяната Руи Педро отпадна. Вече мисля, че и двете смени са добри. Как виждате вие отбора? Попитах и Кирил Десподов. Може ли в сегашната форма, в която се намира ЦСКА, разбира се, има достатъчно време до двобоя с Лудогорец да се противопоставите наистина на тима от Разград? Да, нека първо да се подготвяме както трябва за матча с Разград. Мисля, че имаме сили и ще се представим на ниво. И последно, стратегическа точка днес, която ви оставя далеч пред останалите отбори от първата шестица, с които ще трябва да играете от тук нататък в плейофите. Какви ще бъдат целите на ЦСКА там? Точка нас, която не наустроява днеска. Целите на ЦСКА този сезон е да излезем, да се класираме втори. Благодаря и успех. Стамен Белчев и неговия ЦСКА ще продължат да гонят целите си, а само след секунди мнението на Христо Колев.